Ставайте, котета, защото днес ще ви уча на танц. То не на случайен танц. Нямах търпение да излезе закривай, за да мога да ви покажа танца. И сега трябва да станеш и да гледаш внимателно. Това е първата част. Не е нищо лично, но... Не е нищо лично, но с пръще и с глава. Почти всеки път, когато каже закривай тази от песента, правиш ето това. Закривай! Между другото, съветвам ви да снимате този танц и да го качите, защото най-лайкваното видео ще спечели 2 билета за моя концерт. И дори да не бъдете най-лайкваното видео, трябва да бъдете сигурни, че аз ще мина и ще го харесам. Обещавам, заклевам, всичките видеа на този саунд ще бъдат харесани от мен. След закривай имаме едни ето такива ръце, които трябва да се кръстосат пред теб. Кръстосваш ръцете горе, по желание без да си удряш по лилея. Замяташ назад. След като си заметнал ръцете назад, имаме едни ето такива. Едно скачате на въже. Повтарям, имаш 1, 2, 3, цак. Окей, след като си отворил, скачаш назад. Като се обръщаш назад, дясната ти ръка минава така. Когато вече си се обърнал, имаш 1, 2, 3 и 4, ето така. Пау, пау. Става още много малко, накрая ще ви го покажа целия. Цак, цак, след което ръката отново минава отгоре и се обръщаш напред. След това имаме още едно закривай. Стъпка навън и ръцете през цялото време правят цак, цак, стъпка, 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 стъпка. След това имаш едно ето такова закривай, където се закриваш себе си. Закривай, закривай. И последното движение, което на мен ми е абсолютно любимото. Хващаш си ръцете на 2 пистолета, пау-пау. Почваш с кръстосани. Оп, оп, долу, горе. Тук трябва да правиш физиономия, това му е цаката. Цак, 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 цак. Правиме същата стъпчица, която правиме и на това въртене. Пробвай се това да го направиш няколко пъти само. Цак, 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 цак. Накрая имаш последно закривай, което аз правя така с двете ръце. Чао! Сега ви показвам танца как трябва да бъде целия. Не е нищо лично, но... Ами да, мисля, че се получи някакво яко. Особено тъй като сложих цаките, май готин бях. Не забравяйте, че лайквам абсолютно всички видеа на саунда. Най-харесваното видео печели 2 билета за концерта ми. Бай!